Здравейте! В това видео искам да споделя за резултатите от съвместната ни работа с Стоилка Стоянова. След направена диагностика по метода Мастер Разборов, в който тя е сертифицирана, беше установено, че при мен е нарушен един от основните закони в квантовата психология, а именно закона за иерархиите. Подобно на близо над 90% от населението на Земята. Направихме разстановка, пренаредихме фигурите в енергийната система и в резултат на тази трансформация се случиха много хубави неща и обещаващото е, че те продължават да се случват. На първо място трябва да споделя, че аз самата се чувствам една идея по-уверена, по-балансирана и по-хармонична в това, което правя, това с което се занимавам и начина, по който създавам продуктите на своя интелектуален труд. На второ място видях, че системата при мен така се трансформира, така се пренареди, че в момента аз много често се оказвам на правилното място, с правилните хора, в правилното време, без да полагам някакви съществени усилия. Просто обстоятелствата така се стичат в моя живот, че аз оказвам на правилното място по най-правилния и хармоничен за мен и другите начини. И на трето, но не на последно място, трябва да отбележа по-пълноценните и по-хармонични взаимоотношения, които имам в семейството си с най-любимите си хора, включително и с моите родители. А ние направихме разбор и пренареждане на елементите по метода Мастер Разборов само по една линия, по женска линия. Предстои да направим това и за елементите по мъжка линия, така че се надявам, че резултатите ще бъдат още по-хубави и трансформацията ще бъде по-интензивна в моя живот. Препоръчвам на всички хора, при които този закон за иерархиите е нарушен, да се възползват от енергийната трансформация по метода Мастер Разборов и разбира се да приложат метода не само за този, но и за всички енергийни закони, които биха били нарушени в техния живот. Препоръчвам съвместната работа с Стоилка, защото тя е един много интересен човек, който знае как да изведе максимум от вашия потенциал по един много енергийно безопасен за всеки с когото работи начин.